10, 9, 8, 7, 6. You will enter a safe place where nothing can harm you. 5, 4, 3, 2. If at any time you need to come back, all you must do is open your eyes. 1. Safe in the light that surrounds me, free of the fear and the pain. My subconscious mind starts spinning. Съществува ли професия мечтател? На този въпрос отговориха с категорично да. Над 5000 българи посрещнали любимата си група Dream Theater за нейния софийски концерт на 3 юли в зала 1 на НДК. Да, професия мечтател има, съгласиха се единодушно и членовете на звездната американска формация. Беше неприятно да се запознаем, признаха групарите в края на 3-часовия спектакъл, омагьосани от своите фенове. А аплодисментите останаха гравирани върху страниците, които бъдещето те първо предстои да разлисти като свидетелство пред техните приятели. Защото присъствието на Dream Theater у нас не бе обикновен концерт, шоу или хепенинг, а цяло събитие. Най-нетърпеливите, най-силно мечтаещите започнаха подготовката си за него някак неосъзнато. По-скоро спонтанно и чисто фенски, още в началото на 90-те години, когато на световната сцена избухна артистичният метал. Неговият тътен разклад и меломанските страсти у нас с албумите на Psychotic Waltz, Warrior Soul, Galactic Cowboys и разбира се на Dream Theater като еманация на прогресив метала, най-големият интелектуалец сред многобройните чеда на рока. Сега не сме вярвали, че такова нещо може да се случи. Мога да кажа, че в момента съм... Ето така. От колко време чакате Dream Theater да дойдат? Не, общо, зато както ги слушам някъде от 97-8. Толкова. 3-4-5 години. Обожаваме групата Dream Theater и много дълго време я чакахме. Не може да пропуснем този момент. Очаквам да е супер. Някакъв невероятен порош. Особено с боговете на просто провеси музика. Просто ако преживеем това, ще може да преживеем всичко, според мене. Колко време чакате Dream Theater? Не знам. Няколко години, примерно. Ами, половин час. Ами, откакто се чух за тях, очаквам да ги видя на живо. Дали в България, дали някъде другаде по света. Това е една от доста, да кажем, някъде 96-та година. А колко бихте чакали Dream Theater? Сигурно до вечера. Очакванията ти конкретно за концерта в София? Очаквам да видя групата още по-стегната, отколкото съм виждал преди, защото те се развиват, продължават да се развиват всичките тези години, което наистина е страхотно. И чакваме с нетърпение. Аз съм гледала много техни концерти и знам, че правят всичко едно към едно просто. Защо не вярвам, че ще стане нещо
Някакво се издигне. Да, някакво се издигне. Някакво се очаква от този концерт, просто ще бъде идеален. Новия албум как ми се струва? Не мога да го възприема първия диск, втория го възприех вече, обаче първия все още не е, но доста по-брутален. Да, по-брутален. Да, диск, да. Но както винаги различни, това има силата. Dream Theater винаги са различни. Кое парче искаш да чуеш? Всяка цена. Ами, не знам, може би Another Day, Paul Meander, Images and Words ми е един от любимите албуми. Не, според мен е Sins from Memory. Да, и аз не го харесвам. А новия албум? Новия албум също е много добър, да. Но Sins from Memory ми е любим. 99 си е класик. Дали направиха покъв? Ами съпругата го рисува и дъщерята. Те са художниците. От колко отдавна слушаш Dream Theater? Слушаш ли ги въобще или просто покрай бащата ти си научил името? Аз е 95-та година, по 7 години някъде. И много ми харесват, всичките албуми ги имаме. Ще бъдете на концерта, не? Абсолютно, да. Цялото семейство сме там. Okay. На първия ред сме. What do you want to do now? Eat and sleep and rock. Mr. Debris? Yeah. Welcome to Bulgaria. Thank you. How's your flight? Excellent. What do you want to do as now? As good as a flight can be. Yeah. What do you want to do right now? I want to just go right to my hotel and chill out. But doesn't that sound exciting? Yeah, absolutely. Well, your promise for the show on Wednesday? That's going to be great. We're looking forward to it. It's first time here, so, you know, we get the opportunity to meet our Bulgarian fans, and we're looking forward to it. It's going to be great. Have a good rest. Thank you. How are you going, man? Ти имаш ли си любим от Dream Theater? Трудно мога да си кажа. Естествено, Джон Петручи. Петручи най-вероятно. Или Майк. И Портной, да. Да. Та ли са последните от така, истинските прогреси в рок група? Еми, никога не мога да се кажа, че са последните, защото винаги излизат нови неща и се надявам да има все повече и повече. Общо взето е една от виртуозна група, която прави страхотна рок, дори и метал музика, бих казал.
Какво ще ги питаш, ако имаш тази възможност? Еми, честно казвам, още не знам. Размишлявам по въпроса. Не знам какво бих питал Dream Theater. Колко време на ден отделят за това свиране? Те са страхотни виртуози. Интересно ми е по колко се упражняват. Как може толкова гениалност да се е събрало на едно место? Това бих ги питал. Просто искам да ги видя как изглеждат като хора, като личности и така нататък. Как искам да личам контакт с тях. Много ми е интересно. Мога само да им благодаря, че правят такава музика. Ето такива бяха хората, дошли на летище София да приветстват своите фаворити. Американските музиканти посетиха България по покана на агенция Prima в рамките на европейското си турне World Turbulence 2002. Стартирало на 14 юни в Финландия. Предприеха го по повод последния си двоен студиен проект Six Degrees of Inner Turbulence, който се появи през януари и успя да пробие под номер 46 в престижния чарт за албуми в списание Billboard, а в продължение на повече от месец бе на първо място по продажби в интернет сайта cdnow.com. Sofia, we have finally made it here. It's taken us quite some time, but we're here. We plan on having ourselves a great night here. We've got a lot of music to play for you. We're doing two sets tonight. Without further ado, are you ready? Here we go! Dream Theater е обединяващо звено в прогресивния рок и метала. С това абсолютно убеждение, целещо се предимно в неизкушената и елитна публика, започва и кариерата на групата през 1985 година. Години по-късно неин фенски сайт в мрежата подчертава едва ли не предупредително. Dream Theater не е кой, а какво? Dream Theater е институция. Нейното начало е сложено от студентите Джон Петручи, китара, и Джон Миюнг бас, които виждат как барабанистът Майк Портной върти палки в репетиционната на световно известния Berklee School of Music, Бостън, средоточие на музикални оригинали от цял свят. Чудо бе да открия двама души, които са в пълен синхрон с моите разбирания и интереси. И освен това да установя, че живеем на 40 минути един от друг. Това бе направо Божия благословие, разказва Майк Портной. Кевин Мур, колежанин в Редония, е готов да напусне групата Centurion и да поеме клавишните в новосъздадената банда. Микрофонът отива за проба у Крис Колинс. Всеки един от тях е готов да жертва дори образованието си в името на музиката, което и правят. Първоначално се наричат Majesty, а името Dream Theater е предложено от бащата на Майк Портной и е взаимствено от киносалон в Монтерей, Калифорния. Така кръстената формация има и нов член в лицето на поредния, но не и последния вокалист Чарли Доминичи. Тъкмо той обаче е човекът, който звучи в дебюта When Dream and Day Unite и който привлича именития продуцент Терри Найт. По-късно работил за Пантера, Саундгарден и Лимп Бискит. За втория си проект Images and Words, Dream Theater пробват като фронтмен Джон Арч, певец на Fates Warning.
Но в последствие прослушали, обърнете внимание на цифрата 2000 кандидати, Dream Theater се спират на Джеймс Лабри. До 1990 година канадецът се е подвизавал в състава Winter Rose. В този формат групарите се разписват под едни от най-стилните си продукции – студийния Awake от 1993 година и наживо записания Life at the Marquee. През юли 1994 година обаче Кевин Мур решава, че формацията му отесняла и напуска. Алтернативите са три. Янс Йохансън, свирил за Инги Малстин, Джордан Радес, известен покрай Иан Хамър и бандата Дикси Дрекс. И Дерек Ширинян, отдал клавирни партии за Арис Купър. От 1995 година тъкмо той е пълноправен член на Dream Theater, но не за дълго. Официалната дата на излизане на третия албум Awake е 4 октомври 1994 година. Само седмица след излизането на Awake, той дебютира под номер 32 в чарта на Billboard и се разпродава в 43 000 копия. През 1995 се появява албумът A Change of Seasons с кавери на тези, от които Dream Theater са вдъхновени – Deep Purple, Elton John, Led Zeppelin. В него е и великолепното медли с класики на Genesis, Journey, Queen, Kansas и Pink Floyd. Най-комерциален опит на групата, проектът Falling into Infinity, излиза през 1996, последвана от двойна концертна продукция Once in a Lifetime. Dream Theater затварят страница от историята си с видеото Five Years in a Lifetime и обявяват своя нов член, клавирният майстор Джордан Радес. Заедно с него мечтаещите театрали се затварят в студио през 1999 година и записват концептуалния си проект Metropolis, втора част, Scenes from a Memory. Той доразвива идеите от вече класическата пиеса от Images and Words, Metropolis. В спектаклите му наживо участват госпел хор, балет и професионални актьори. Dream Theater предлагат на почитателите си превъзходното DVD Metropolis част 2, сцени от Нью Йорк. По случайно стечение на обстоятелствата, тройният дигитален вариант се появява на 11 септември, датата на кървавия атентат в САЩ. На обложката му е стилизиран профила на небостъргач в пламъци. Затова Dream Theater го изтеглят от магазините и са принудени да го издадат с друга визия. Момчетата не се отказват. Те започват работа по Six Degrees of Inner Turbulence, чиято премиера бе направена и в България. Джордан Радес, роден на 4 ноември 1956 година, Нью Йорк. Джордан Радес е прият в престижното музикално училище Джулиард на 9 годишна възраст в програмата за изучаване на класическо пиано. През 1994 година е обявен за най-добър млад талант от читателите на списание Keyboard Magazine. Джордан е най-новият член на групата, като преди това е свирил с китариста Стив Морс и легендарната група Dixie Drags. Любими музиканти – Джими Хендрикс, Genesis, Pink Floyd, King Crimson, Chopin. Любим актьор – Джак Никълсън. Любима храна – индийска и италианска кухня. Любима напитка – вода. World Turbulence 2002. Солови албуми – Feel in the Wheels, Resonance, Secrets of the Muse, Listen, An Evening with John Petrucci and Jordan Rudess. Странични проекти – Liquid Tension, свирил с Стив Морс, Дикси Дрекс, Вини Мур, Ян Хамър, Тони Уилямс и Дейвид Боуи. Какво е чувството да си един от групата? It's very exciting. One of the things that's cool about it, as long as we're sitting here, is that Dream Theater is the kind of band that is popular all around the world, and it's popular in places that we haven't even played yet. If it weren't for Dream Theater and the kind of music and the kind of life that we have, it would, you know, wouldn't happen.
So besides the fun of the music itself, which is of course, you know, great music, it's also a real privilege to be able to travel the world and meet people and have this kind of life. Джон Пітер Петручі, роден на 12 юлі 1967 година, Лонг Айленд, Нью Йорк. Джон Петручі твърди, че е избрал китарата, защото всички хлапета в махалата се опитвали да свирят именно на този инструмент. Той започва да посещава уроци по китара на 12 годишна възраст и от тогава е считан за един от най-талантливите нови соло-китаристи. Любими музиканти – стивовците Вай, Хауи, Рейвон и Морс. И яловците Димеола, Алек Лайсън, Алан Холдсворт. Любими актьори – Робърт Де Ниро, Ал Пачино, Мики Рурк. Любима актриса – Джоди Фостър. Любима храна – италианска, китайска и мексикански кухни. Любима напитка – Кока-Кола. Странични проекти – Explorers Club, Liquid Tension Experience, G3, свири и с Джо Фин. Was the first song I played on the guitar. Hey, hey, my, my. I think so. No, I remember the first situation where I was kind of with a bunch of other guys and I really, really wanted to learn how to play guitar. And there were a bunch of guys in the neighborhood that I already knew and we're having a jam session and I was like the little kid and they said, hey, can you play this part? Кевин Джеймс Лабри, роден на 5 май 1963 година, Онтарио, Канада. Родителите му споделят, че още от малък постоянно се въртял из къщата и не спирал да пее песните, които пускали по радиото. Въпреки, че не знал текстовете, винаги успявал да хване мелодията. Странични проекти Explorer Club, Мъл Мъзлър, вокал в паралелс на Fates Warning. Actually, I don't continue to go to vocal coaches. I think there's always room for improvement, especially with myself. I feel that, you know, I continually developed as a vocalist, and I think there's still much room there for me to continue with developing the sound of my voice. Любими музиканти: Металика, Aerosmith, Ван Хален, Моцарт, Вивалди. Любими филми: Общество на мъртвите поети, танцуващи звълци. Любим актьор – Ал Пачино, Майкъл Дъглас, Шон Конери. Любима актриса – Линда Хамилтон, Мек Райан. Любима храна – ястия с спагети, морски деликатеси, всякакви зеленчуци. Любими напитки – сокове, бира, ром и диетична кола. Джон Ром Юнг, роден на 24 януари 1967 година, Чикаго, но още от ранна възраст се премества със семейството си в Лонг Айленд, Нью Йорк. Той твърди, че интересът към музиката идва благодарение на майка му, която постоянно слушала класическа музика. На 5 годишна възраст той започва уроци по цигулка. Любими музиканти – Yes, Iron Maiden, Rush, King Sex, Red Hot Chili Peppers, слуша класика и блуз. Любим филм – Ловецът на елени. Любим актьор – Робърт Де Ниро. Любима актриса – Мерил Стрип. Любима храна – спагети. Любима напитка – сок от боровинки и малини.
Майкъл Стивън Портной, роден на 20 април 1967 година, Лонг Бич, Нью Йорк. Баща ми беше водещ в едно рок радио и затова постоянно бях заобиколен от музика. Още от детска възраст имах огромна колекция от плочи и в началото бях фен на Битлз, а в последствие стана голям фен на Кис. Просто бе повече от ясно, че ще стане музикант, споделя Портной. Вие сте може би последната група, която свири подобна музика или поне първата от това столетие. Well, maybe that has the level of exposure we have perhaps, but there are a lot of bands that play this type of music. There's a huge underground of it and it's very popular in a lot of places in Europe like Germany and Holland and Italy and so you know, I wouldn't say we're the last. I would say we're probably maybe the biggest of this style, but definitely not the last. Любими музиканти: Rush, Frank Zappa, Beatles, U2, Jane's Addiction, Queen, Jellyfish, слушай рап. Любими филми: тези на Woody Allen, David Lynch, Stanley Kubrick. Любими актьори: Robert De Niro, Jack Nicholson, Al Pacino. Любими храни: fast food. Любима напитка: бира. Странични проекти: Transatlantic, Liquid Tension с Джордан Ръдес, Джон Петручи, Тони Левин. G3 с Джо Сатриани, Стив Вай и Ерик Джонс. Зад ето тези сивите е укрита музата на бардовете на арт-метала, чийто личен живот обаче е твърде далеч от поведението на рок-звездите, заложили на скандала, наркотиците и сексуалните подвизи. Вече сте в България от няколко часа. Какви са първите ви впечатления? I haven't really seen much, but the hotel is beautiful. My impressions of any city is based on the hotel, so far Bulgaria has been very impressive because it's a beautiful hotel. My impression, I mean, I haven't really seen that much of it. The people we've met so far have been extremely hospitable and it just seems like the fans that met us at the airport were extremely excited to finally see us come to Bulgaria. I mean, it's been, you know, we've been talking about it for years, about getting over to here and other countries around this area, and we're finally making that happen. So it's exciting for us, and we're looking forward to the show. A lot of times when we come to a country for the first time, you never know what to expect. Sometimes you get there and it's a lot of fans and it's a beautiful venue like this, and then sometimes you arrive in a country for the first time and it's chaos and, you know, it's not very organized. So it's nice to see that it's well organized and that everything is top quality. So вие сте една от последните прогресив рок групи, които записват подобни албуми. Вие не сте средностатистическа група. Luckily we've gotten ourselves into a situation that our label understands us. They know that we're not going to try and create the hit, the radio friendly hit. They know that we're not going to try and jump on whatever the new wave of music might be, whether it be alternative or grunge or whatever. It doesn't matter what happens to be popular at any given moment. There's a lot of musicians, there's a lot of groups out there that are playing like progressive rock music. The only thing is that there are not a lot of them that have any notoriety. So we happen to be in a position where we're, you know, getting out there in the world and people know about us. We just continue to write and make albums the way that we do. And it's based under how we feel that music should be written or expressed. So we have total freedom of creativity, which is a really unique situation to be in with a label, with a major label.
Смятате ли, че е комерциално изгодно да записвате и изпълнявате композиции с дължина 42 минути? Well, I mean, it's, I think the Dream Theater around the falling into infinity time tried a little bit more to kind of narrow the style into something a little bit more commercial. And in that attempt, although I think it's a very good album, I think that the fans kind of gave a response to it like, you know, guys, we don't want you to do that. We want you to continue making the kind of music that you want to make. So Dream Theater is in a very kind of privileged position to be able to go into the studio without anybody telling them what to do, you know, what kind of music to make. That every time we put out an album, they know that they're going to have X amount of sales. So luckily it's put us in a position where we have the freedom to write a 40-minute song and do whatever the hell we want. Artistically. Можете ли да споделите неща за процеса от написването на един ваш албум? Well, the writing process happens this way. It's where the other four guys get together, they're in the studio, they're jamming, or they're bringing, whether it be John Petrucci or Jordan, bringing an idea to the table, and then they sit around and they start to expand on those ideas, creating this idea or expanding it to the point of having a complete idea, which is a song. And then from there, there's also jamming where we just get into a groove and start feeling out where it's going. And then usually my involvement, I'll come in and get involved in the melodies of the songs and lyrics here and there. So, you know, that's basically the whole process, though. It's just a matter of gelling together, getting ideas out, feeling each other out, jamming and creating the music. Вие поехте мястото на Дерек Шириния в групата. Това е свързано с множество отговорности. Как се чувствате като негов заместник в Dream Theater? Well, of course, you know, Dream Theater has had a history now of having Kevin Moore first and then Dereck Shirinyan. I enjoy all the Dream Theater music. I like the stuff that was written with Dereck. I like the stuff that was written with Kevin. And of course, I like the stuff that was written with me. I have no problem playing, you know, the parts that Dereck wrote. I think some of them are very good. And sometimes if I'm playing the music that he was involved in, if I think it's something that's very particular and the fans want to hear it played like that, with that sound, I'll try to emulate exactly that sound. But if I think it's something that I can add my own flavor to, make it something a little bit more Jordan-like, I will. Не сте ли се замислили да експериментирате, като смесвате различни модерни стилове, като Limp Bizkit, например? Well, I think Limp Bizkit and bands like that, all those new metal bands, they mix basically only two styles. They mix rap and they mix like heavy metal or hard rock. I think what we do, we mix a million styles. We mix hard rock and classical and jazz and progressive rock and pop music and thrash. So I think what we do is 100 times more satisfying. We're able to incorporate any of those heavy elements and crunchy guitars and heavy drums, and you know, that's a big part.